nas červeno poznáme rudými. Nas neštení u pláši smrta. My jsme na vseký kilometr. My jsme na vseký kilometr. I taká do kraja na světa. Pada drugária, smrtem boj, pada za te svoboda. Da da izgreje i stane toj, malka červena zvezda. Не знам. Малко ми е чудно всичко. Колко години не си бил в България? 14. Ти сигурно всичко си забравил. Напротив, дори си спомнил всичко. Като че ли вчера беше. Аз спомня всичко. Корабът ще пристигне на 21-ви за Ранта. Разбрано. Ти ще отидеш на посочения адрес. Бъди внимателен. Там ще бъдат събрани 21 човека. Ако ти предложат други доброволци, вземи и тях. На Испанската република са нужни хора. Това е. Задачата е тия хора да пристигнат в Испания на всяка цена. От името на Централния комитет и лично от името на другаря Димитров ви пожелавам добър път и успех. Ще се срещнем в Испания.
почти на време. Като нашата секретарка умира да закъснее. Какво да се прави? Все бързам, бързам и накрая закъснявам. Ти не си секретар. Ама затова винаги съм първи. Нещо ново? Новото е старото. И е мур хръкнал във въздух. Някой предава корабите ни. И този някой е много хитър. Или той е много хитър. Или не сме достатъчно съобразителни. Добре. Слушай, Николай. Сергей. Да, Сергей. На всеки кораб има човек, който издава маршрута на кораба. Това е почти сигурно. А? Възможно е. Значи трябва да търсим човека и да го открием. Когато тръгнем, ще видим. Имам чувството, че ще успеем. Но само кухнята на кораба е добра. Готвачът е предупреден. Но на особена привилегия не разчитай. Благодаря ти, Алеша. Иван. Ванюша. Ако не беше ти, така и щях да си пукнал в глава. Кога трябва да се на кораба? След един ден. Нещо ново? Нищо съмнително. Най-съмнителните сме ние двамата. Налага се да ни спреме във Варна. Ляво на борт, пале напред!